Здравейте, уважаеми зрители от Пловдивска обществена телевизия. Четвъртък е с вас екипа на Любов за Пловдив, Сашо Превазов и аз Станимир Симеонов. Както всеки четвъртък последната една година сме винаги заедно с интересни и впечатляващи гости според нас, дано и на вас да ви харесат. Днеска решихме по специален повод да поканим доктор Иван Соколов, главен директор на Пловдивския панер, преподавател, общественик, дипломат. Ще разберете за всичките длъжности, които господин Соколов се занимава, тъй като за много хора го познават лично, той е известен лично в Пловдив. Някои просто чували, но не знаят визуално как изглежда. Добър ден, господин Соколов, и много благодаря, че приехте нашата покана да бъдете наш гост, защото съм впечатлен от многото неща, които организирате и правите в Пловдив, но не знам дали всички разбират за това, но както и да, то ще стане в разговора, който ще водим. Първо. Добър ден на вашите зрители. Благодаря ви. Какво става с панера? Вие вече от известно време сте и главен директор на панера и сте председател на надзорния съвет. Не, по-скоро съм главен директор, бил съм и председател. В момента отдавна съм главен директор, но функцията не е важна. Важно са действията, които се случват, и правилно вие казвате какво става. Международен панер Пловдив е търговско дружество, както всички търговски дружества по света. Има си определен бизнес план, има си определена стратегия и се стреми да я изпълнява. В момента, да бъдем пунктуални за вашите зрители, тече подготовката за провеждане на мегафорума, свързан с агроиндустрията, с винопроизводството, с храните и всичко свързано с това. Това е едно изключително събитие, което ще се случи от 19 февруари до 23. И на него ще присъстват, обикновено присъстват до сега около 20 държави, над 500 фирми, в които иновативната индустрия, свързана с агро и животновътство и растеневътство, се представя по най-добрия начин, с най-добрите иновации. И от година на година тази изложби, тези комплект изложби стават все по-силни. Преди години имаше друга стратегия, те се провеждаха изложбите отделно, но по желание на асоциациите и браншовите съюзи, които съставляват това икономическо съсловие, ги обединихме на едно място, защото взаимно са свързани и така България не е много голяма държава, не може да има отделни изложби, а най-добре е в една, и това вече шеста година се получава по най-добрия начин и най-голямо задоволство. А и другото, което е, нещата стават по-профилирани. Тоест, аз ако ме интересува определен сектор, отивам сега на това, което правите февруари месец. Ако ме интересува тежка промишленост или коли, си отивам на международния есен технически панер, който е. Това е за другите изложби, но принципно за тази, която предстои, това е мотива да се състои по този начин, а останалите са разделени на други места. Но и в тази изложба, тъй като отворихме дума за нея, тя е събрана на едно място, но тя е разделена по различни палати, по различни сектори, така че общото и за посетителите е удобно, че може да посети едно и друго и трето, но така да се каже, ние сме се водили от това какво се ражда от земята и как стига до трапезата. И с тази изложба го успяваме да го формулираме. Нашите впечатления са, че точно поне започнахме да говорим за агроизложбите. Нашите впечатления са като пловдивчани, като обикновени хора, че може би това е едно от най-посетените изложения. И така непрекъснато се вижда един ръст в посещаемостта. Вярно ли е това? Вижда се също така и в изложбените площи всяка година се увеличават като че ли по време на това изложение. Това е някаква промяна в стратегията на международния панер и ваше лични или нещо? Не е промяна на стратегията. Нашата стратегия е да тези изложби да ги развиваме и да ги правим все по-добри. Но какво се случва на бизнеса? Какво се случва в бизнеса? Какво се случва на пазара? Най-силната изложба и до сега е есения технически панер. По обясними причини там са машините, там са технологиите, там е строителството, там са иновациите, там е химията, там е всичко, което е индустрия. Но България се превръща в държава, като членка на Европейския съюз, за съжаление няма толкова много иновации, свързани с тези индустрии. И макар и най-силен есения технически панер, все повече спада неговия интерес, а за разлика от него, агроизложбата, агровинария и храни се засилва, което прави впечатление на населението и на бизнеса. Още повече се случва и следното. То се провежда в такъв период, когато земеделците са свободни, така да го наречем, защото производството е, знаете, след март месец. И затова те изключително насищат тази изложба и дават и най-добрите иновации. Отделен въпрос, много важен, и за вашите зрители предполагам, че е интересно, че има много силно финансиране
на Европейската комисия, на българското правителство също, към този сектор, което какво води? Колкото повече финансиране, толкова да, голям интерес. Следователно, изложителите са заинтересовани да купуват най-иновативните продукти. И аз си спомням преди години, като започна да действа публично-частното партньорство в Международен панел Пловдив под ръководство на господин Гиргов, какво беше участието на земеделските изложители и сега, 12-13 години след това, какво става? Най-модерните технологии. Най-модерните, аз самия, който не може да си представя, вече има трактори, които могат да се командват от джойстик. Вашите зрители знаят какво означава това. Тоест, технологиите стават силни и все по-силни. И за това, като има финансиране, има иновации и затова и става по-силни. И за жалост панира, т.е. панира е място, където се показват тези неща, но иначе България се превръща повече в аграрно-индустриална, отколкото индустриална държава. Както е било преди. Е, но сега икономическите показатели са други. И само да включим някой зрител, който не успява, да. И ще продължим. Ало, здравейте, добър ден! Здравейте, господа. Здравейте. Много ми е драго да видя господин Соколов на вашия екран. И директно един въпрос, който може би не е задаван във вашата телевизия, а никъде другаде. Според моето виждане, Пловдивският панаир трябваше да се превърне точно в сърцето на Пловдив 2019. Тъй като ми се струва, че има си възможностите, и наличните неща, които съществуват, и да представим Пловдив в една светлина, която ще да остане завинаги, докато сега срещнете някой на улица и го питайте дали нещо е запомнено от 2019 година. Всеки почва театър, някакъв капана, мабана и глупости. А там ще да бъде сърце, където ще да събере действително европейската култура. И то на място, където е пълно с история. Искам това нещо да коментирате. Дали някой ви е потърсил, за да използва вашите възможности за тази цел? Ще ви бъда много благодарен. Поздрав на цялото ръководство. Благодаря. Много интересен въпрос. Страхотен въпрос, но ти си спомни само една секунда, господин Соколов, че на пресконференция, когато имаше АБВ господин Петков, той каза каква е алтернативата. Аз казах каква е. Имаме Пловдивски панаир. Имаме уникални площи, в които това може да се направи. Но тогава никой не ме чу, но все пак благодаря на зрителя, той първи го задава. Господин Соколов. И аз благодаря на зрителя, защото този въпрос е с изключителна значимост, макар и с отминало значение. В интерес на събитията и на мероприятията, които се случваха, взаимно се потърсихме ние и ръководството на града в лицето на инженер Тотев тогава и ние предложихме нашите възможности, но тъй като центъра на Европейската столица беше, самите мероприятия и плана беше направен така, че да се акцентира върху стария град и въобще върху това, което се случва в града, и за нас остана само възможността, която ние предоставихме по решение на ръководството и на мажоритарния собственик, да предоставяме съпортни програми от типа зали и други мероприятия подготвителни, които да се извършват на територията на панаира, и няколко концерта се проведоха на панаира. Между другото, участвах. Откриването да бъде там. Откриването трябваше да бъде има, на панаира. Такава вариантност имаше, но знаете, с откриването имаше друг конкурс, нали, ние, които не можем да се месим. И ние също бяхме предложили част от мероприятията от програмата на панаира да влезе в програмата на Европейската столица, но това също не можа да се случи. Но така или иначе, ние, намирайки се на територията на града, сме помагали колкото сме могли, за каквото сме търсени. А ви какво успяхте да посетите от Европейска столица? Кое ви направи впечатление, защото гледам, сте активен човек? Това е въпрос, който не мога да отговоря сега, защото са много събитията, които съм посетил, като официално лице, като лично, като семейство. Столицата имаше интересни събития, имаше много интересни събития, международни събития, имаше за всеки по нещо, помогнал съм много хора да дойдат. Само тук в подкрепа на вашия зрител ще кажа и въобще на вашите зрители, че има и един пропуск. Някой може да е видял повече, но аз лично исках България да бъде Пловдив. Т.е. Пловдив да бъде България. Това можеше да се случи, ако във всеки един областен град беше оставен един билборд, на който да пише посетете Европейската столица в Пловдив. А ние малко го превърнахме в пловдивчани, както и вашия ръководител господин Тодоров Евгений казва, ние сме си пловдивчани майна, но
трябваше да се обърне, защото хората искаха да дойдат от различни краища на България, тук да дойдат. Отделно от света, защото имам чувство, че идваха повече от света, отколкото от страната. Не, че е лошо, но можеш още да се даде. Ние, ние, партнираха с тази телевизия, ние дори не намерихме това... подходящ начин логото на тази година да бъде сложено на такова място и по такъв начин, по такъв вид, че да привлича, да остане като знак. Понеже колегата каза за откриването на така, идеята да бъдете вие свързани, начинът по който беше това откриване на булеварда, за нас много по-подходящо място бяхте точно там пред вашия главен ход, защото там са емблемите на Пловдив, там е Марица, там, там сте вие, там се отсрещат тепетата и като че ли някакси беше дреч по- удачно да бъде. Вие представете си от тепета каква гледка ще да има към Пловдивския панаир. Ще да е нещо уникално. Тези зрители, да, които бяха там на най-високо. Но това вече са за За следващия път. Да. Няма да... Аз като бизнес настроен човек и не ги гледам, каквото е минало. Все пак най-древния град няма да издържаме точно така да свършат всички събития. Но в заключение към вашия зрител имахме така участие, нали не много голямо, но каквото е могло, ние сме направили. Чакайте да включим още един зрител. Ало, добър ден! Ало! Здравейте, господа. Добър ден, господин Соколов. Добър ден. Живко Желев се казвам, на 67 години. От 62-та, 3-та или 4-та година до 90-та година не пропусках нито едно изложение на Пловдивския панаир. Дали съм бил студент в София, айде, двете години казарма, сигурно съм го пропуснал. Но през цялото време, дори като студент в София, намирах един ден да отида до Пловдив, за да разгледам панаира. След 90-та година, господин Соколов, и до ден днешен, аз вече не съм влизал в Пловдивския панаир, влизал съм по други поводи, там като избирател, член на избирателна комисия и т.н., но не на панаирно изложение. И знаете ли защо? Ами, господин Соколов, аз живея в Кичук, Париж. Пенсионер съм, както ви казах. Един лев до панаира и един лев за връщане, 2 лева. Ама сега, може ли 10 лева да искате на един пенсионер, за да влезе, за да разгледа панаира? От това ли печели панаира? От посетителите ли печели да им вземе 10 лева? Добре, разбрахме въпрос. Да, ще отговоря, уважаеми господин Желев. Цените не са 10 лева, за пенсионери, за ученици, да, винаги са по-ниски, 2, 3, 4 лева, в зависимост от изложбата, но всяко мероприятие си има издръжка и за това се налага да се събират и такси. Ние сме търговско дружество, не получаваме субсидии и специално за пенсионерите, учениците и за студентите в това число има специални намаления, които който желая може да се възползва. Господин Соколов, притеснявам се, че разговора от зрителите ще става впечатление, че ваканим в качеството на генерален директор, да, на панаира и ще отиде в друга посока, а повода да поканим съвсем друг. Обаче, за да минем плавно към повода, интересно ми стана преди една година и половина-две, че разбрах, че вие сте по-тъчен консул на Чехия в Пловдив. Какво представлява тази длъжност и защо точно вие? Почетно консулство на Чехия в Пловдив има от 2016 година по решение на Министерския съвет и по съгласието на Външно министерство на Чехия. Аз кандидатствах за тази длъжност. Това са едни функции, които са вменени по Виенската конвенция за дипломатическите мисии, в това число и за почетните консулства. В Пловдив се оказа, че има нужда, защото тук има първо чешка общност, не много голяма, но има и бизнес интерес. Защото чешките компании, от, ако погледнем историята на Пловдив и на България, след освобождението от турско робство, идват много чешки предприемачи, бизнесмени, идват културни деци, идват писатели, идват всякакви, в това число и в Пловдив. И аз на тази база всъщност проявих интерес и се оказа, че кандидатурата ми е подходяща. Естествено, това беше дълъг процес, нали, да не занимаваме зрителите, но се оказах подходящ и от тогава изпълнявам тази функция. Което означава, че аз представлявам чешката държава на територията на Пловдив и се грижа за гражданите на Чехия, в това число и бизнеса, в България. Нали, а мандатна ли тази длъжност? Мандатна ли е? С мандат ли? Да, мандат има. Аз имам 5 годишен мандат. И тя е безвъзмездна длъжност, нали? Но това е, както се изрази тогава външния министър на Чехия, каза, това е бъдещето, почетни консули, защото в малко сега, тук да влезем в тази тема, виждате, че в Пловдив има 13 почетни консули, ако не сте ги броили.
да знаете и каква е линията в Европейския съюз, като ние като сега ставаме една държава все едно и тия дипломатическите мисии, т.е. посолствата, загубват част от функциите си и ще се преминава към почетни консули. И за това, нали, спазвайки правилата, а за това има правила, създадени от съответната Виенска конвенция, този, който изпълнява тази функция, може да представлява съответната държава с определени функции. Пак казвам, безплатно. Безплатно на база на уважението и на опита, и на рутината, и на поста, който вземете. Да. А да се обогатим малко и ние, наши зрители, знам за Чехия, за Русия, за Украина, за Германия. 13 има, да не ги избравя. Значи Италия, в това число Франция, Германия, най-големите държави, Чехия, Гърция, Русия, загубиха, Гърция няма. Няма ли те, що те загубиха? Да. Но много важно е, че ако не се лъжа, двама от тези почетни консули са от Пловдивския панаир, което е така... Да. Признание случайно за... съвпадение, но не случайно като капацитет. Като е признание за институцията Пловдив. Как си има една книга, не случайно, не случайно си. Да, така. Господин Соков, преди време се свързахме с вас, пък и аз се разбрах от средствата масова информация, че вие сте председател на едно сдружение, което аз се поразрових така и много ми направи впечатление, Морски сговор. Вие сте председател на това сдружение. Да ни кажете първо какво представлява това сдружение и после ще ви питам нещо друго. Благодаря за този въпрос. Елитен спортен клуб Морски сговор е сдружение, наследник на създадения през 1922 година Морски сговор Пловдив. Това е било тогава едно сдружение на гражданството, на елита, на администрацията, с идеята, нали, веднага ще, може вашите зрители, които не знаят, да питат защо Морски, като е в Пловдив, защото идеята е била любов към водата, водните спортове и физическото възпитание в този смисъл, а морето като символ на свободата. Свободата, вълността. Безкрайната морска шир. И затова са сложили Морски сговор. Хора, които са сговорени да извършват тези действия. И от тогава почетен член, председател на това сдружение, бил винаги кмета на града и в историята са записани много важни събития, свързани с това, което е направил Морски сговор за Пловдив. Значи, открити са били няколко лагера, даже има останки в Созопол, още помнят местните, в Бяла и в други населени места, а и въобще гребния, т.е. канала, който е тук сега. Няма да база, да гребния канал. Не гребната, това е симфонията, това е тук Пещи и Фонтани, там е било място, където също имало спортове, свързани с гребане, с плуване, въобще е физическото възпитание и това се е оказало едно много модерно движение. То е започнало от Варна, трябва да кажем, нали, тук не сме Пловдив първи, от Варна, две години преди Пловдивското, но и било идеята да стане международно, т.е. национално и то е станало, но най-силно е в Пловдив. И така, до 45-та година, когато всички сдружения се закриват по определени известни на зрителите ви положения и 1992 известни пловдивски личности, така да се каже, отново възстановяват сдружението и започваме да функционираме. И аз, нали, тогава се включих. И вече 20 години, 30 ще станат след 2 години, да. 30 години ще станат, действа новото сдружение. Така, ние не можем да изпълняваме тези функции, които са били тогава, но ние сме клуб, който има над 80 членове, само мъже, такъв е устава, които имаме за цел да чрез спортни събития и други мероприятия да подпомагаме първо нашето си физическо възпитание и духовно развитие, а оттам и каквото може за града да правим. Така че това е като история. Само нещо като история. Сега, доколкото си спомням от това, което познавам от историята на Пловдив, съм чел, мисля, че вие имате там една база. Това е едно спортно игрище, което се е намирало точно на кръстовището, което сега е Народна библиотека Иван Вазов. Ако не се лъжа, тя това игрище е било ваша собственост на Морски сговор. Имате ли нещо такова? Възможно, защото е близко до симфония. Проучили сте проблема, можете ли да... Защото като развивате някакъв спорт, трябва да ти някаква база. Да, да. Отговорът веднага е, че нямаме нищо. Ние сме под найем.
Причините, може би някога имало такава собственост, да, но тя последствие е загубена поради това, че е закривано сдружението. То се вижда на снимки даже. Да, лодки, да, има много. Да, имало е активи, но до ден днешен не сме успели да можем да открием, които да възстановим. И всъщност няма и такава възможност. А и ние не се целим, затова не са ни нужни имоти, важни са идеите, важни са хората. Важни са хората. Ако тези хора не са с мен, ако не са учредителите, ако не е тази ентусиазъм, тук нали, редно да кажем на заслугата на Петър Нечев, който вие познавате, да. Той с няколко души, Стефан Цветков и някои други, които са в, така да били в водните спортове, те са създали Митю Енев, тук трябва да спомена и още да не пропусна някой, са дали този тласък отново да се възстанови, защото те са знаели историята по-близо. И сега вече ние на база на това, което имаме като потенциал, тия хора, които ви казвам тази численост, това са хора бизнесмени, това са адвокати, това са преподаватели, това са водещи доктори, известни в Пловдив и в страната и въобще много хора, които отдават своя част от свободното си време, първо да се забавляват, да спортуват и след това каквото могат да правят за обществото, но по този начин клуба. И тук сега е момента да кажа, че това е най-силният пловдивски клуб в национално значение. Това събитие започва от Пловдив, не е от някъде от друго место. Сега ще ви прекъсна, защото ако човек ви остави да говорите, предполагам, че те часа ще може да... Да, аз съм и преподавател. Да, ами нормално, все пак, но ви си... Да, и стани за него. Сега, как се става член на това сдружение и, примерно, има ли някакво сито, което, примерно, вие слагате умишлено, тенденциозно или не, и да кажете за някои по-известни членове на сдружението? Тук вече бях споменати няколко. Това са от учредителите, които споменаха. Сито всъщност няма, защото ние сме по българските закони, закона за юридическите лица с нестопанска цел, дава възможност едно такова сдружение със своя устав да приема и да освобождава членове. Ние имаме свободен достъп. Естествено, условията са човека да е добронамерен, да споделя тази визия и да има желание да участва в този процес. Разбира се, това е доброволно. Има управителен съвет, който решава кой да бъде член и който не. Но няма никакви нито финансови, никакви някакви специални условия. Членска такса няма. Членски внос има, нали, защото трябва да се издържа. Но това не е водещо. Водещо е, че дали има желание, защото имаме членове, които са нали, били, след това са отказали, защото не са намерили какво смисъл да членуват. Изгубили са смисъл. Има други нови, които сега са влезли и влизат постоянно, има интерес. Нали, разбира се, ние не търсим и някаква масовост, нали, да не членска маса, ние не сме партия, нали, не се стремим нито към власт, нито към нищо, ние по-скоро. Той е един клуб, който е полузатворен, да го наречем така, не за друго, а защото трябва да видим кой споделя тези интереси. Няма идват смисъл хората, някой да развиват се и така. А трябва ли по този новия закон за спорта да... Не, ние не сме по закона за спорта, ние сме по закона за юридическите лица с нестопанска цел. Чакай, че някой много настоява и ще се разсърди. Ало, здравейте, добър ден. Ало! Ало! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Добър ден! Добър ден, я трима ви. Само за 100 от секунда искам да ви кажа. Благодарение на Бог да го прости, Иван Панев. Той направи гръмната база разширението. Какво говорите вие? Двете неща нямат общо, така че господин Панев и там и гръмни бази. Гръмната база няма нищо общо. Няма нищо. Може сговор, няма нищо общо. И сам казахте, че нямате имоти, така че не знам какво е общо. Това не е разбрал. Така, вие тръгнете да кажете за някои имена, пак не още някои допълнителни интересни имена. Нали ви казвам, тук безспорно трябва да се спомне и като наш член, архитект Валентин Маринов, с много голяма заслуга, тук вече за гребния канал, да, ама не като морски сговор, а като човека, който е носител на този проект и идея и... Само да кажа, че това е проектанта на стадион Ботев. Така, той не е само на гребния канал, той е на стадиона, нали, този целият комплекс. Той е наш член, нали, е бил и председател, президент е бил. Безспорно име е Васил Стоев, международния известен художник Васил Стоев. Иван Попов, който е сега е няколко пъти организатор на световни първенства по академично гребане, той е бил член. Имаме много адвокати,
като Иван Иванов, като Танас Костадинов. Имаме много доктори, най-известния дентален хирург, доктор Ченчев е член на клуба. Въобще от различни професии. Вие ми казах 10 имена, от които 8 са ивановци. Е, това е друга тема, нали? Това е съвпадение. Чакай сега да вземате. Имаме и представители на малкия бизнес и хора, които са. Нали, архитекти имаме и други, архитект Абадиев. Имаме малък бизнес с известни представители, които малки фирми държат национална значимост, като Борис Попчев с известна фирма. Имаме добър производител в млекопроизводството. Да не правим реклама, там Иван Бързев се казва. Да, действително Иван. Има и още един Иван, който е директор на Петрол. Много, Иван Костадинов. Да. Много са имената. Сега моите приятели ще кажат и пропуснат нас да ни кажат. Всеки е със своята значимост. Тук няма за цел ви да направите списък. Всеки е със своята значимост и да знаете, хората са много активни. Много силно се случва и дейностите, които развиваме, са подкрепени от голяма част от хората. Винаги, значи, ние, масата ни е към 80 души, но, нали, разбирате, всеки път не може да присъства. Но когато имаме събития, минимум 50-60 от тях, значи това 70-80% се включват. Да. А колко вида спорт развиват, защото казахте ви спорт? Сега, в момента развиваме само футбол, ски и гмуркане, ако така да го наречем, което е, не е спорт, по-скоро е удоволствие. Да. И ските също, с удоволствие, футбола също. Баскетболна секция имаме, която за сега е с малко намалени функции, поради така член Атанас Орджанов, който не е баскетболист, но нали, развиваше този спорт, добре играе, нали, също. Член наш беше Колю Колев, който е бил с национален състезател по баскетбол също, но претърпя някаква медицинска интервенция. И затова и в този смисъл пак международен турнир правиме по футбол, международен турнир за Купата на морски отговор, в която тази година участваха представители от Турция, Гърция, Северна Македония, Сърбия и два отбора от България. Кога се провежда? Това се провежда всяка година есента и това е едно... Как се представихте миналата година? Защото разбрах така добри отзиви за представянето на ние, нашия принцип е, да играем за равен. Аз се играем за равен, това е характерно. Разбира се, ние винаги играем с удоволствие. Да. Макар, че гостите, които каним, са от подобен тип клубове, но в тях забелязваме, нали, още една спортна злоба и ги виждаме, но ние ги оставаме да се наслаждават помежду си, да се избиват, както се казва, на терена. Имам предвид, така че се получава събитие. Ние ходим и в чужбина, нали. Да, тази година имаме победа в Северна Македония, победа в Гърция, нали? Там е много важно. Това не е важно. Ние играем за равен. Въпросът е да има един повод, с който да се създаде настроение. Клуба. Ние, извинявам се, в Гърция отидохме и открихме един чудесен град. Може да поканите тук представители на град Ксанти. Един град, който много прилича на Пловдив. Да, да. Стар град и близо до Пловдив. Ние го открихме с нашия клуб, за който много сме горди. Намерихме там приятели, с които общуваме. А всяка година в Пловдив ли турнира? Да, този за всички. А имате ли си, ако не се лъжа, нещо синьо и бяло ли беше? Имате ли си? В цветовете има, да, синьо и бяло. Следа на Пловдив. Да. Емблема, има емблема, всичко има знак. Но не членувате, няма ваши клуба, които да членуват в някакви федерации не, спортни. Не, защото не, вие съвсем на друг принцип. Да, така. Да, понеже един от вице-президентите на футболния съюз, Атанас Орджанов, Фурнаджиев, Атанас Фурнаджиев, да ме прощава, той ме покани, вика, елате, станете, ще ме на футболния съюз, понеже знае, че играем футбол. Викам, ние играем за удоволствие. Така че ще пропуснем да сами се на футболния съюз. Скоро той има предвид другата. Че вие сте именити бизнесмени, може да му се свърши друга работа. Да, и той не е по-малко. Добър ход, по-добре от по-добре от комията български футболния съюз. Нямаме такива. Господин Соков, повода най-важният, за който ви поканихме. Дойдохме до него, браво. Да, дойдохме до него след 35 минути, защото ви едно така говорите много приятно. Така много история има, да. Беше, че за пета поредна година вие организирате в Пловдив Виенски бал. Той всяка година ли е офицерски военски бал, офицерски виенски бал или само тази година беше офицер? Сега ще е изясна. Откъде дойде идеята само за... Само една секунда, ако може и колегите през това време да стартират видеото от самия бал, който беше преди няколко дена. Вие загатнахте едно... събирахме приятелите. Така. Оттам излезе идеята, че може да организираме нещо по-грандиозно. Да. И от 2000 и... как се пада там, 15-та, 16-та,
вече забравих точно. Трябва да е 15-то на пето издание. Пето издание, да. Значи 16-та е било. 16-та. Да, 16-та беше. Дойде идеята да го превърнем в Виенски бал, като това тържество, което е било на Ивановците, да прерасне в бал, с което да вкараме и малко повече елементи, защото те са присъщи за нашето общество. За нашите... И нас, да не мога да ни въпрекъсна. С тая униформа, където гледам, трябва да кажеш някакви въпроси. Ще кажа и за униформа. Защото ще свърши кадъра и просто и ще продължите мисля. Това е на 9-ти Пловдивски полк униформата. Да. Това получих благодарение на генерал майор Явор Матеев. Знак и уважение към военните и за моя чест, нали, и удоволствие с един изключителен костюм, който много ме зарадва и мен, и приятелите. Така, че така продължете за идеята, която след Иванов взема. Така, оттам произлезе идеята да дадем нов тласък и нова значимост, по-голяма значимост на това, което се случва, защото не случайно изборихме толкова важни личности от членове на клуба и ние се поинтересувахме какви Виенски балове се провеждали в Пловдив. Историята какво казва? Оказва се, че Пловдив няма Виенски балове, защото първият е проведен в София. А Пловдив е най-големия град с най-голямо градско население тогава, след освобождението турско робство. Но, тъй като Пловдив не е столица, не е столица на България, а е столица на една провинция, Източна Румелия. Нещо Румелия, да. Така. И не се провежда тук. Балове в София минават при много сложна ситуация. И ние решихме, нали, историята още разровихме. В Пловдив са се провеждали така наречени новогодишни тържества. Нали, 25 декември Рождество, а 1 януари Нова година, начало на година, то е било доста семпло и тогава са се танцували основно хора. Но, разбира се, има будно гражданско общество, което разбира, че с хора не може да се правят балове. И тъй като имало спорове и тогава, това са интересни мотиви, са разделили тържествата на две. Едното за хора, другото за валсове. За така. Валс. И ние, и този мотив имайки предвид, решихме да възстановим традиция, да направим нещо различно, нещо ново, което е специфично за Пловдив. Хора, в Пловдив се провеждат и други балове, в които не се танцуват валсове, аз съм присъствал на тях. Но тия организации, нали, те са също благотворителни и имат хубави каузи и мисии. Ние също, Виенски бал, това е също важен момент, като го премахнахме от Иванов ден, а стана като Виенски бал, въведохме благотворителна кауза, която ние винаги сме правили морсотговор, но тогава го обявихме като значимост. И две години след това, след една среща с генерал Матеев, решихме, управителен съвет на морско говор, реши да даде още една значимост, да върне авторитета на българското офицерство. Да върне. Нито един бал не се провежда в България с офицерството. Това е страхотно. Българското офицерство беше вкарано във ъгъла, то още е там, но ние се опитваме с малки стъпки. Само да помолим колегите да пуснат точно самия валс, с който се открива Виенски офицерски бал. Ние въведохме първоначално да бъде със специални танцуващи двойки, така го правят на други места. И 3 години, или 4 по-скоро, беше с едни специални танцори, които са професионалисти. Mm-hmm. Тази година вие имахте удоволствие от вашата телевизия, Бог да ви благослави, имахте възможност да видите първия валс, когато нямаше професионални танцори, а ние бяхме тези. Не професионални, разбира се, любители. Но беше много хубаво, много беше истинско. И стайла ни форма, и генерал Матеев, и другите, беше супер. И започнахме така. Сега, мисля, каква беше каузата миналата година и кога беше сега? Каузата да разберат хората точно винаги какъв е свързана с благотворително, със свързане подпомагане. Ние имаме благотворителна кауза, подпомагаме след една нещастна катастрофа, едно момиче пострада, но се възстановява, слава на Бога, и ние подкрепяме неговото възстановяване със събрани средства и други помощи, които правиме. А от две години подпомагаме и деца на загинали военнослужащи, което също установяваме, че тъй като те са хора на честа и никога не просят и не търсят нищо, ние когато го предложихме, те дори отказаха, казаха, че почнат да говорят за нас, че събираме пари, не искаме, не е хубаво, но напротив, и намерихме формата, с която подкрепяме. И мисля, че така, от една страна има едно удовлетвореност от участието на членовете в тази веселба, но и тази благотворителност подпомага, а и обществото възприема този процес. И ние много сме доволни, че каузата ни, свързана с така вдигане авторитета, или по-скоро не вдигане, то авторитет си има, но възстановяване трябва. И те се повече. Първите балове, ако имахте възможност, и те бяха много така сковани, много притеснени военните. Въобще не се включваха. Не, защо ето първи бал беше такова. Но сега вие видяхте, тази година беше върха. Тази година, да, беше окей, беше супер, беше много готино. Да, виждате какво се случва.
Случва се. Нали, постепенно, постепенно, но така се. Сега стъпва. Самата покана има някаква стойност, която човек си закупва или има специална кутия? Определен която... куверт има. Куверт има, това... който си плаща. Куверт и това е всичко. И една томбола има, която разиграваме със съответните награди. Да, а хората, които искат да помогнат и гледат нашето предаване, как биха ви открили? Съвсем спокойно. Имаме и сайт. Имаме... На Морски сговор има сайт. Да, има сайт. Ще го намерят. Има информация, всеки да. Може и към вас да се обръжда телевизията, за съдействие. И всички да балови ги провеждате на традиционното място. В случая, не, или... различни места сме ползвали. Сега бяхме в Амбасадор, били сме и в Санкт-Петербург. Там е много по-тържествена обстановката, но ние гледаме и състава да не е много голям. Там Петербург е по-голямо като нас и се губят малко хората, затова... Аз тук... сметам, че мястото е последното нещо. Вие мога да направите и на център и пак да има същата... Има значение. Ние, тук нали, се отварят много възможности. На база на тази значимост, която даваме на нас и на военните, и личното съдействие на генерал-майор Матеев, който изключителен човек, и вие добре го знаете, пловдивската общественост знае вече и национално ниво, тази традиция започва да придобива сила и започва да проявяват интереси други родове войски. И мисля, че до година това ще се отрази. Но аз съм в преговори с представителите на другия по-стар клуб на Морски сговор. Това е гражданския клуб в Пловдив. Той също има много активно, много активно част. Ще направим организация и мисля, че до година ще бъде съвместно. И тъй като се намираме в единствената пловдивска телевизия, обществената, единствената, искам да кажа, че това, и ще повторя, балове се правят и други в Пловдив, но те са от други структури, които също имат благотворителни каузи, имат много добри идеи, изпълняват много добри функции, но те са представители на национални или на международни организации, което е хубаво, нали? Да, да. Но ние, тъй като се намираме и в тази телевизия, искам да кажем, че Морски сговор, съдействието на генерал Матеев, този пети офицерски бал го правиме уникално в Пловдив единствени на национално ниво. И само да включим един зрител и ще питам за съдействие. Да, заповядайте, Ал. Казвам се Григоров. Кажете го, инженер Григоров. Този разказ, който води покаренния гост, аз съм го слушал от баща ми в тези балове, които са провеждали в ДНА-то. Освен това, слушаме ли са? Да, чуваме се идеално, инженер Григоров. Ние в момента разговаряме. Чуваме, да. Избързва гласа, сигурно. И имам снимка на оркестъра, който е свирял на тези виенски балове. Това е оркестъра на 9-ти полк от Певка на Денято. Там, там са свирили Васко Абаджиев, Ули Порязов и много известни музиканти за времето си. Говоря за 45-та година, 46-та, може би и 44-та накрая. Така че ако поканения гост държи да направи един албум за историята на тези балове в Пловдив. Супер. Разбира се, те са били и преди 9 септември, както баща ми му разправя, защото той е офицер и преди 9 септември е бил офицер. А моя баща е бил строеви командир на този ансамбъл и са изнасяли много програми, включително и на тези виенски балове. Така че офицерството е било в основата на представителност на българската държава. Това искаме да направим пак. Ако той успее да въведе тази почет към този отрасъл, към този вид служба, както и едно време почитания са изпитвали хората към тези офицери, ще бъда горд, че и моя баща така има някой, кой да продължи тази традиция. Благодаря му и нека не забравя, че има още възрастни хора, които помнят или па са слушали за тези тържества. Благодаря. Вие сте господин Соколов. Много благодаря на господин Григоров, тъй като нали, времето не ни позволява да разказва всички истории. Не, че и аз не знам всичките, но действително точно така е историята и е много още по-голяма. И слава на Бога, че има още живи, които помнят тези стари мероприятия, които се провежда. Ние се опитваме да ги възстановим. Ние ползваме историята, ние не създаваме ново нещо. Ние се опитваме сега да го пресъздадем по нов начин. И пак да се повтори, че това се случва в Пловдив, идентично, благодарение на Морски сговор и случая на... Дома на армията се съдейства ли ви по някакъв начин? Значи, в дома на армите ходихме да видим как може да стане, но се оказа, че е неподходящо. Първо, залата е малка,
За тогава тя е била и в други размери, тогава нали, той има, тя се е разрушавала и така нататък. Пожарни. Но така или иначе се оказва малка, неудобна, нито може да се сложат маси и е малко сложно да се организира по този начин. Иначе имахме желание ние там да го направим, но първо тя не е отоплена така, нали, по-особено. А иначе в признателност към господин Григоров и ние, първият път и първите два пъти, когато бяхме с войните, също ползвахме военния оркестър, но се оказа, че това е сложно малко от гледна точка на регулацията, съответно военните правила. Като ангажименти. Като ангажименти и за това нали, тази година пропуснахме, но следващите години може би пак ще възползваме. Но Ивайло Гюров беше страхотен. Да, Ивайло Гюров. Други години кой идва, но Ивайло Гюров беше страхотен. Предните години беше с танцори, които танцуваха върху класическите валсове, виенски валсове и Шостакович, валс номер 2, на запис. Но сега решихме с живо изпълнение на прекрасния Ивайло Гюров да ние да участваме вече. И така мисля, че е по-естествено. Стана, по-естествен, да. Защото никой не иска да гледа концерт. Да, иначе ние заставаме и гледаме как танцуват. Окей, те танцуват прекрасно. Но ние искаме ние да сме част. Да се забавляват. И ето това. Виждате как хората леко-леко първоначално по-слабо, после изведнъж тръгват и оттам се отприща. И Ивайло Гюров, слава за гласа му, се представи прекрасно и успя да ни въвлече в тази игра. Беше страхотно, да. Преди да ви за тези длъжности, другите, които да ви питам как успявате да всичко да го съвместявате. Да съвместявате и да бъдете навсякъде, да имате възможност. Да ви питам, Виенския бал, спортно дружество, какво друго правите, подобно като офицерския бал, което е патент на морски сговор или, примерно, сте възстановили традиция, която преди морски сговор е правила? Или това са основните? С този бал ние възстановяваме стари традиции. Да. Нали, казахме как се възвърна. Иначе самия клуб си има свой живот, така да го наречем, програма, която е свързана основно с спортни мероприятия и забавления, свързани в тази тема, нали, с което здрав дух в здраво тяло, с интелигентни хора, стремим се да бъдем такива, усъвършенстваме се постоянно. Колегата. Да може да... Колегите, исках да ви пита, смятате ли възстановите една традиция по морето там, да има такива лагери, нещо да възстановите? Абсурд да можем да го организираме това, за по простата причина, че това струва ресурси от една страна и съответни разрешения и режима е сложен. Нали? Не може да се каже, че е възможно. Ние самите ходим на такива гмуркане и млади хора са причастни, да, правиме. Нали? Това е нашата заслуга, до толкова, доколкото може. А господин Соколов, Сдружение за Пловдив, Съюзно економисти и Клъстер Пловдив, различни ли са от Сдружението Бизнес за Пловдив? Сдружение за Пловдив, благодаря ви, че дигате тази тема, е мястото, където през 2001 година и 2002, и 2003, дори и 2004, се родиха най-силните идеи за развитието на Пловдив. Благодарение на обсъжданията тогава, лично на доктор Иван Чумаков, Степан Еремян, Петър Нейчев, Тодор Абаджиев, Атанас Рогачев, инженер Добрев на КЦМ, Тодор Петков, и да не изпускам някой, Венцислав Каймаканов и още, Йордан Радев тогава беше, аз бях. И толкова някъде, 10-15 човека, седнахме в няколко заседания и депутата тогава, Юли Славов, да ме пропусна, много ценна личност, с много идеи. И се даде идея първоначално да се търси някаква специфична значимост за развитието на Пловдив. Ваша рожба ли е тази идея за индустриалната зона? Да, Сашо. Това се случи. И тогава идеята дойде, казваме да се направи безмитна зона Пловдив, защото то имаше такава, да разширим. Обаче тогава вече се навлизаше в документите за членството на Европейския съюз, това не можеше да се развива. И решихме да стане свободна икономическа зона, да се създадат зони. Обаче това беше центъра, където тия хора го мислехме тогава, изгледнаха идеите и в резултат на това няколко сдружения, в това число сега ръководството на Свободна икономическа зона, инженер Добрев и други, се създаде този икономически бум и доктор Чумаков, да е благословен и жив и здрав, още той самия с тази идея докара много инвеститори, които нямаше как да влезат в Пловдив, защото знаете какво е районирането на Пловдив, тук няма такива места, но извън Пловдив докара инвеститори от Германия, от Франция и така нататък. Всичките големи компании, които ги има, са от тогава дошли. Естествено, компаниите са проявили интерес, но нали, трябва да има някой да ги посрещне, да им даде една топла ръка. И доктор Чумаков, и други хора, нали, неговият екип, и много-много други хора, които са участвали. Та Сдружение за Пловдив, това му беше основната функция. Имаше едно съчетание между бизнес, медии
и администрация, което помогна за този процес и много процеси се развиха, слава Богу, ето сега са резултатите. Но това нашата... И тогава сме казвали, че самото сдружение не трябва да се занимава с бизнес, а дава идеи и които има интерес, mm-hmm. да си намери интерес и да го разви. Така и стана. Добре да ви питам тогава, понеже живеем в свят на така дигитални технологии, вие като международен планер винаги сте в крак вашите изложби с... Стреми се. Имате ли това сдружение, някакви идеи във връзка с тия роботизации, с цялата тази дигитализация? Нещо ново като идея, което да предложите и евентуално по същия начин да има благотворно влияние върху икономиката и въобще върху живота в Пловдив. Както видяхте наскоро, дори един българин изобрети робот вече. Робот. Да. Даваха го вече като новина. Тук, пак без да знаете, ме връщате в едно събитие, което ние така подпомогнахме финансово. На един от баловете, още беше под егидата на Иванов ден, мисля, че беше, не бихме го обявили като Виенски, с новата му значимост. Тогава организирахме една среща, по-скоро съдействие оказахме на едно училище за роботика в Пловдив, което беше. И на база на това училище, ние го подкрепихме. Средно училище? Не, извънкласно. Извънкласно, да. Такова доброволно, които деца, подпомогнахме деца, които да се занимават с роботика. И се оказа, че това училище след това се разви в национален мащаб и в международни състезания ходеше. И ние самите не можем да се занимаваме с това, защото имаме друг бизнес. Но нашата заслуга и на членовете на клуба беше, че ние подпомогнахме този процес, това училище да се задвижи. Дори сензационно имахме деца, които показаха няколко роботи, които бяха разработили. От това училище бяха разработили, демонстративно показаха на самото тържество. Това е част от нашата история и ние се гордеем с това. И да има нещо положително, стига да само... Така че ние не можем да... Роботизацията е много сложен процес, който е... Да, колега, последен въпрос за планера, тъй като трябва да питаме и за преподавателството амплуа на господин Соколов. Ако искаш да включим първо един зрител, ще направиш въпрос. Айде да включим някой зрител, да ни каже, че ги отрезваме. Добре. Ало, здравейте, добър ден. Ало. Добър ден. Добър ден, да. Да, здравейте. Искам към господина. Искам въпрос към господина. Защото е на секундата. Не се разбира. Сташо, питай. Одеве усетих така в една ваша реплика така известен тон на, може би, малко съжаление. България малка страна, не може, казахте вие нещо подобно, да си позволява да организира страшно много изложби. Как стоят взаимоотношенията с столицата, с тези международни изложби, които започнаха да се организират там от доста време вече? Има ли някаква такава конкуренция и въобще пловдивския планер? Добре ли е за планера като тая конкуренция, нали, за да може той да се развива, или това е опит за така леко... И реален страх на пловдивчани, че да, София има, може има за тия палати, които направиха до експото, може да отнемат страх в пловдивското общество, на Пловдив. Тая централизация може да изиграе лоша шега и тази емблема на Пловдив да бъде леко и полека приватизирана в София. Благодаря ви за въпроса. Малко се замислих откъде да тръгна, но ще тръгна от едно нещо, което е се е наложило в Пловдив. Всичко хубаво тръгва от Пловдив и се разваля в София. Нали, нали знаете това? Това, че стои панаира. Сега, докогато панаира е бил, беше, нали, докато беше единствена структура при това държавна за развитие на такава панаирна дейност, и особено преди демократичния процес, никой не е могъл да развие панаирна дейност на друго място, освен в Пловдив. Така, обаче след като живеем в демокрация и пазарна икономика, да, което е най-важното, ние сме търговско дружество, което се намираме в жестока конкурентна среда и продаваме услуги, с които компанията реализира своите приходи. Mm-hmm. Нямаме никаква възможност, никаква възможност, с която да забраняваме конкуренцията. Да, ние се радваме, че има конкуренция и тя е дадена от закона, не от нас. Нали? Това трябва да се изясни и на пловдивчани, и на всички да знаят, че конкуренцията е свободна. Нали? Тя не може да се регулира. Някъде може и да може, но тук не може. Ние участваме. Сега, това, което се случва да се централизира в София различни процеси, това е факт, всички го знаем. Но предимството на Международен панаир Пловдив е това, че той има създадена база, която се стремим да съхраняваме
и да пазим и да използваме както се полага, за да може тя да се издържа, защото това търговско дружество, това му е целта, за което е създадено. И ние колкото може успяваме. Сега, панирната индустрия, това е много по-дълбока тема, и много време би отнема, се намира в, след кризата от 2008 година, се намира в постоянен спад. Причината е, причините са много, но основната е силата на интернет. Това да не прозвучи оправдание на зрителите, но това е обясним процес. Защото ние сега, преди какво беше? Измисля се това нещо, отиваш на панира и го показваш. Го за първи път. Показваш го клиентите и така. Те няма къде го видят на друго място, ако не го панира. Сега го произвеждаш, на минутата веднага го пращаш на клиента. Той го купува или не. Даже ние сами виждате, и не само ние, всички панири, откриват панира и всичко излъчват директно. Да. Той клиента въобще не трябва да идва. Може да не идва. Обаче това ощетява търговската дейност. Но това е такава реална конкуренция. Значи, и има в София, има и в Стара Загора изложение, има и в Добрич, има и на други места. Всеки се бори да прави някакъв потенциал, да го усъвършенства, да прави иновации. Това малко ми прилича на конкуренция между електронната книга и между хартиените. Но тук има и друг един момент. Все пак Пловдивски панаир е една институция, която се е доказала. Това е най-модерният форум и емблема, в Югоизточна Европа, известен навсякъде по света и така нататък. Държавата все пак абсолютно ли абдикира? Няма ли тя интерес все пак тази доказана вече институция по някакъв начин да бъде така запазена? Това признание, което изтъкнахте от името на държавата, ние го имаме. Тя участва в мероприятия, съдействие, но тя пак по законите на конкуренцията няма право да се меси. Да, да бъде спорва в една конкуренция. И да прави държавна помощ. Да. Значи тя равнозначно участва в различни мероприятия, които намери за добре. Така че ние в това отношение нямаме оплакване. Оплакването е от друго, че има нелоялна конкуренция. И това е... Макар че не искам да говоря, защото е друга тема на бранша, но има нелоялна, която... Нелоялната конкуренция е ден до плана. 3-4 минути можеш. Да. То минава бързо. Преподавател е господин Соколов. Да, ви сте преподавател, доцент, доктор. Има ли кадри, които ще наследат? Вие като преподавате, какво виждате? Какво се как вижда на преподавателския хоризонт? Интересуват ли се... Какви млади хора идват? Винаги и аз, когато съм бил студент, и вие, когато сте били студенти, знаете, че имало и умни студенти, и по-малко умни, и такива, които искат да бъдат черни овце. И развитието е различно. Като влеза в аудиторията и като започна да преподавам, като общувам студентите, виждам и едната категория, и другата категория, и трета категория, и всякакви категории има. Обаче, след като завършат, и тъй като годините минават, виждам, че тия, които са били големите отличници, някои от тях са постигнали много, други въобще нищо не са постигнали. Трети, които са били амбициозни, по-малко талантливи, но са успяли. Така че образованието е нещо, което трябва човек да го използва, за да надгради. Да. И аз към това се стремя и аз го използвам преподаване като хоби. Като хоби, за да мога да предам този опит, който имам на хората, на младите, да могат те да заимстват и най-вече да ги накарам да търсят, да ги възпитавам в тази възможност, като потропаш ще ти отворят и като питаш ще ти отговорят. Е това, ако мога да ги науча, за мен е достатъчно. Като преподавате, предполагам, че поддържате и вашето ниво, защото човек се интересува и за новите неща. Естествено, това е по другата ми полза, която, ако не е била, сигурно... А има ли в висшето училище, в което преподавате, необходимата база, като има техника, за да се развива? Европейско висше училище, където преподавам от години, е силно, модерно, иновационно място, частно училище. И то страда от нелоялна конкуренция, и то страда от тия събития, но има. Да. Но преподавам и в Пловдивския университет, там също има база. Държавен вуз, също специално факултет математика и информатика е много добре развит, там има много силна база. Естествено и на другите места, но аз там нямам поглед. И така че гост-лектор съм и на Варненски свободен университет, там също има много модерно мислене и приобщаване на студентите. Кажете ни, какво прави в свободното време? Как се бълва, че човек остава впечатлен, че няма да не прозвучи, да не прозвучи, че съм някакъв вундеркинд. Не съм. Всичко това е съчетание на интереси и на възможности и график. Имам добри асистенти, те помагат. Е, значи винаги истината е в добрия екип. Екип няма ли? Нищо няма. Нищо не става. Той в морски сговор е така. За морски сговор, тук да кажа и за вашите зрители да знаят, и за членовете на който, че без хора нищо не става. Значи аз съм едно нищо, ако тия хора не са там.
и тия хора. Ни гледат. Всеки има своя дял, своята значимост и така нататък. И това е присъщо за обществото. И много се радваме, че имаме възможност да приобщим българското офицерство, ето и както и вашия зрител каза, да му се даде значимост. Защото беше една тикано, където не му е място. Но сега леко по лека, стъпка по стъпка се случва. А сега работи ли върху кауза, която Бала през 2021 ще бъде каузата, или пак ще продължи същата кауза, която е? По принцип, ние сме традиционалисти и гледаме нещата да ги развиваме постепенно. Тоест, ти първа ще избистрите каузата, за която ще някой, бъде. Но искаме старото си да се наслоява, да става силна традиция и след това, ако има новости, да се подобря. Мои приятели, като разбраха кой ще бъде гост днес, не мога да не ви задам този въпрос. Остана време там, 4 минути. Плоският панаир в миналото, когато е бил все пак държавна, така, под държавния чадър, е бил един от мощните спонсори на плоския спорт, на футбола в това число. Да. Имате ли такива възможности сега или просто... Това не е до възможност, до желание, до перспектива може би, не е до възможност. До желание да спонсорирате такива спортни, елитни спортни мероприятия. Отбори, било волейбол, баскетбол, футбол. Спортисти. Принципно и откакто е публично-частно партньорство и така, участието на господин Диргов в управлението, този процес не е спиран, но е променен начинът, по който се случва. В различни периоди сме били и на футболни клубове, и на баскетболни, и на състезателни танци, и на различни, и на плуване, и на тенис. Предоставяме база при определени условия, по-добри за ученици, за деца. По-скоро е фокусирано върху младите, върху, да знаете. Да, защото то е, нали, търговско дружество, то има съответни печалби, те не са безкрайни. Нали, и затова и въпрос на възможност, но по принцип желание има и борда на директорите, която има, се разглежда. Така че, а пък тук не може да пропуснем да кажа, че Международен панаир Пловдив подкрепя всички мероприятия на община Пловдив. Защото първо, общината има определен дял към панира и второ, намираме се в Пловдив. Сами казах, това е една институция. Тя трябва да подкрепя. Има събития, мероприятия, които се повтарят и общината. Айде да включим един да разчита. Зрител и финални въпроси да отидем. Ало, здравейте, ако може само накратко. Здравейте, господа! Здравейте! Здравейте! Имам един въпрос. Ако може по-накратко. От 1997 година до 2004 година приех външната реклама на Международния панаир. Казвам се Жоро Янакиев. Започнахме фасадата вънка. Фасадата. Ако може много накратко, тъй като предавам, че свърши. Въпросът ви само. Въпрос. Само ако може въпрос, ако имате, тъй като приключваме. С един клиент. Да, явно не се чуваме с зрителя. Какво пречи на Пловдив, според вас, според вашите виждания, като бизнесмен, като жител на града, да бъде по-интересен, да има по-свободна бизнес среда? Има ли нещо, което малко му липсва на този град, да бъде истински европейски град, според вас? Не, тъй като аз се намирам с така въодушевяващо впечатление от проведения разговор и от вашите въпроси, от въпросите на зрителите, ще кажа само, тъй като Пловдив, за няколко години вече 3-4 кметски мандата или може би 5, преживява ренесанс, има едно възраждане и какво се усеща? Нали, от комуникацията ми по международните взаимоотношения, които имам и с многото хора, които се срещам, и с местното население, разбирам, че пловдивчани вече се гордеят с града си. Това нещо беше леко залиняло. Сега обаче има едно настроение, и най-вече младите хора. Оставете нас, нали, тези зрители, които са по-възрастни хора, които живеят с носталгия. Ние по-малко живеем с носталгия, а младите нямат носталгия. Те искат да виждат нещо ново. И слава Богу, те вече се гордеят с града си. Е, това е много важно. Разбира се, тук е вашия въпрос. Има какво да се прави. Има какво да се прави, много какво да се прави. Господин Соколов, днес е на последния въпрос. Защо хора като вас не управляват града? Защо избираме и спортисти, разбираме и други? Не, ни казвам, че са лоши. Да не се разбере въпроса, че ние сме поканили някого, за да го въздигаме на пиедестал. Защо хора, които са в бизнеса, които са добре материално, занимават с неща, които имат опит вече. Имат опит и работа някои пъти неща. Защо таки хора като вас не управляват град като Пловдив? Мисля, че хора, аз съм само една малка брънка, благодаря ви за оценката, но има много хора,
с много повече капацитет и потенциал, които дават каквото могат. Не, за... бягат. Знаете какво очаква там, има, знаете, че има различни начини за подпомагане и за участие. Сега, така или иначе, кмета или областна управител или кметовете на районите, те трябва да бъдат управени хора, не може всички да бъдат. Но аз съм привърженик на тази работа. Всеки, каквото може от мястото си да направи, така ще се получи общото цяло. Какво може ти бягат да това помог... нещо? Такова впечатление ама. Има и знаете, политиката е друга тема да. И оттам идва. Добре, благодаря ви. Страхотно беше вашето участие. Надявам се, когато има нови мероприятия и да, да не е последно. В края на годината, ако не е, поне до година, пак на Вала да се видим. Беше страхотно. И господин Нечев, като направи филма, ще бъде удоволствие за нашите зрители да видим и филма, който ще направя за морски говор. За офицерския бал. Благодаря ви и аз бих дошъл и друг път. С удоволствие беше ни страхотно приятно за нас, да. Зрителите са усетили същия позитивизъм, който ни усетихме. Това беше от нас, уважаеми зрители, с нашия гост, доцент доктор Иван Соколов. Благодаря ви, успешен ден на всички!